Беше при спортния директор Георги Иванов. Каква е новината от разговора ти? Еми, знаете, че сме в добри отношения с клуба. Няма между нас никакви конфликти. Разбрахме се, че е по-добре за двете страни да ни подписваме нов договор. Знаете, че лятото дойдох така по спешност и това ми беше уговорката с Иванов да помогна до края на годината. И след това вече мисля, че отбора вече може да си намери нови защитници. Аз за себе си все още не знам какво искам, как да продължавам нещата. Имам варианти за чужбина, но на този етап за мен е важно да остана в България и още не съм взел решение как, на къде ще продължавам. Изненава ли без теб това решение? Не, аз няколко пъти говорих с Георги Иванов. Аз почти знаех за какво става въпрос. Мисля, аз още и първият разговор, който проведах миналата година, беше, че идвам да помогна до края на годината и от тук нататък вече имам и малко по-различни неща, които също са много важни за мен и още не съм се ориентирал къде ще продължа. С